Здравейте! Днес ще ви покажа как се плете жартираната плетка, която е най-лесната плетка на две куки. Започваме с един ред лицево. Така. И последната примка. Когато сме направили един ред лицево, обръщаме и за да се получи жартираната плетка, правим отново лицев ред. Така, обръщаме и правим отново лицев ред. И след малко ще се образува ще се образува жартираната плетка. Така, отново един лицев ред. И сега обръщаме от предната част и ще видим как изглежда. Ето отпред. Жартираната плетка е редуване на лицево и опаково, като се плете единствено лицево и от двете страни на проекта. И изглежда еднакво тук, отпред и отзад. Това е. Благодаря ви за гледането и до скоро!